Да фак! Какво? Паднаха птици в апартамента ми. What? Какво е това? What the fuck? И кичи! Абе то май повече пъти мрат колкото трябва. Да, определено. Трябва да се отървем от трупа. Това ще стане след клипа, но не. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на GTA 5. Днес с мен е Ник Чедно, ние сме двамата скамази и днес имаме скамазен план. Да направим обир. Всъщност така това ще бъде нашия първи хайст и в момента се намираме в моя апартамент. Ето тук, това луксозно, невероятно мезонетче. Време е за хайст, защото не може само ти да имаш апартамент, че трябва и другия скамаз да се уреди. Не ги, че последваме. Абе, това май не трябваше да го показваме. Май не трябваше да го показваме наистина. Това тук е декоративно. Спокойно, той се напи и там препадна, да. Декорация. Заповядай тук в тази скамазната стайчка и ако погледнеш ето тук съм складирал всички тези муниции. Штоинг! Окей, в мен, че има топка за американски футбол. Да! Ръгби. Добре. Баскетболната топчица и заобщо всичко тук е на ниво. И днес трябва да направим нашия пръв хайст. Честно казвам, нямам никаква идея как се пуска хайст. Мисля, че разучихме как трябва да започнем самия хайст. Тук имаме тази буквичка L, която символизира Лестър и това е някакво негово скамазно място. Аха, вече може да почнем самия хайст. Найс. Добре, ако време беше. И let's see now. Аха. Човек, добре. С какво се случва сега? Има някакъв синематик, героя ми отиде на дивана и почна да се цъка на телефона. А, найс. Ето го хайста. Отигрима сеттингси. Найс. Добре, difficulty, на кого да го сложим? Го сложим на хард. Да, на хард, не сме добри скамази. Абсолютно. Camera lock, weapons. Там трябва да си избереш оръжието, с което искаш да си. Аз съм с пиштак, защото другото ми вариант ми е само помпа. Аз ще купя и броня и всичко. И confirm settings. Нека видим какво ще се случи сега. Окей, сега някой чука на вратата. Най-после Лестър. Ето го. Ей! Дебеличкия. Най-после след влачи този бастун. Буквално. Какво те стресна? Как сме застанали от двете отстрани? Та на якия синематик е върх. Нищо не искам да знам повече. Айде. Най-после. Почва се. The first heist. Еба. Del Perro. Heights. С тази синята количка ли сме? Йоп. Окей. Аз да карам. Защото от предишните епизоди знаем, че аз имам невероятни умения. О, да. За каране в тази игра. Въпросът е, стигнал ли там цели? Малко вероятно, но... Все пак вероятно. О, о! Той каза супер бавничко и внимателно да караме. Аха. Добре. Да сме незабележими. С мен, като шофьор, днес не ще сме незабележими. Щото просто няма да стигнем. Няма съществуваме повече. Абсолютно. Мой се изпарим в някои стълпа и така. Жуп! The other bank is the state. Why does fortune favor this one? Another good question. Full of good questions. Fleek a bank. Parents think it's clever or Нека да видим Лестър какво ще каже. 600 метра още. Само? Да, той е тук след завоя. Проблеми няма, задминаваме Ламборгинита работи. Добре, това ли е крайната точка? Да. Това е банката, това е Флийка банк. Флийка банк. Ууу. Той е хакнал камерите? Да. Тежко хакерионе. Е, Лестър. Аз съм с пиштак, ти си с автомат. Май да. Че малко сега просто влизаме и обираме банката? Това
това ще разберам. Аха. Трябва да идем до The Garment Factory. When you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat... Долу сложно, е? Аз чеках хайстоите да сложни като цяло, но... Стирам какви трудности ще излязат. Ехе... Но не цъкнахме и трудно. Да. Нищо. Ние сме професионал с гамази. Аха, сега в момента трябва да правя нещо. Трябва да правя някакъв код. Я? Давай, направи го. Аз Прави само карам, аз съм прост шофьор. Което и това не може да оправи. Не, сега се справям добре. Аз сега хаквам някаква платка в момента. О. О, успях. О, сега хаквам някакви тук други платки в момента. Много забавно. Той се обажда на някаква пейдж. На страница. Как се хеля обаче? Да. Бре, хакнах втория им. Найс пън, бро. О, о, о. Така може да се разбим, а не. Добре, че сме с кола с предно, иначе ще яхме да се увъртим. Добре, дрифтериони. Хаквам трета система вече. Найс. Давай. Перфектно. What? Аха, ще имаме маски. Окей. Маскерионе, добре. Маскерионе. Няма проблеме рионе. На уптиду! Кафе хамстер обаче. Уптиду! Къде е кафе анимационен герой? Уптиду! Дрифтерионе. Кога отрах колата, лад? Виж каква е... Това ли е тя? За малко. За малко. За малко да не отиде. Бизнес е римането. Ти представяш си. Ма тя не е от най-умните, така като гледам. Да. Доста, доста заобикалена. А, виж, и тук трябва да се спра. Добре. Оооо. Джипарка. Съпре не се качвам, ли? Да. Сега ще карам. Давай. Така, да разпределяме ролите. Да видим, да. Този път ти си шофьора. Ти си прави добре. Обаче... Горе-долу. Горе-долу. Ооооо, тежко рекнат. Тежко ректиран. Deliver the Granger to the garage. А, това до нашия гараж. Интересинг. Малко съм ускорил с 3000. А, чуваш ли? Няма как да ни фанат. Ние сме професионалс. Абсолютно. Професионални скамазерионе. Дано, дано да ни фанат. Не бе, на косъм. Тежки рефлекси. Professional driver skills. Минава между коли. Окей, вкарахме камионото. Вкарахме камиона в гаража. И сега какво правим? О, сета паст. Найс. Минахме сета паст. О, платинум. Перфекшн. Това за driving skills. Сигурно. Ехе, 3000 RP, дигнах лево. Holy moly. I'm on a new level. Nice one. I'm on a new level. I'm on a new level. Добре, това е експлозив ли? Защо вкарваме подявалите експлозив, който е способен да...
Почваме кеф, че ти жената гонсата, обаче аз си върх като шеф отзад. Да. Това нещо може да ми заравни цялата сграда с земята. Много бързо пише. Ехе. What? Това е то. Организираност. Организираност, това е то. Теж коректиран. О, what? Каква е тая кола, видя ли? Да. Онова е Ево. Само, че този път прилича на бронирано. What? От някакви корейци ще го крадем. Това е. Seems legit. Ще е яко. And when you've got the car, come here and talk bank jobs. Bank jobs. На периода. Това е то. Окей, дами и господа, вече сме готови да откраднем въпросната карума, която се намира ето тук в това шареното нещо, това шареното подобие на мол, което също отразява... е паркинг. Да. И... Виж как се отразява на покрива ти. О, да, между другото. Ууу. Много шайни. Много шайни. Яко. Много шайни. Шайни лайни. И сега те корейшени, моите съседи корейшени трябва да седят тук някъде в този паркинг с въпросната карума. Опа! Колата ми е много дълга. Буквално е яхта, лодка, кораб. И... Откъде трябва да минем за... Би трябва на най-последния етаж, като гледам. И аз си там... мисля така. Там е много генгста място за събиране. Ууу, тук има коли. Дали да не вземем някоя джипара? Не, то това ми ще е достатъчно. Джипара? Всъщност не е лоша идея да вземем джипара, тъй като тя ще ни осигури по-голямо прикритие. Но и това не е зле. Та сега, нека се качим ето тук. О, всъщност това е последния етаж, нали? Holy shit, да. Те са много. Добре. Да ги почваме ли? Дай да се ретритнем ето тук назад. Имам идея. Ще дойдем ето тук, така. И тук някъде трябва да има стълби, да. Точно това визирах. Ай. Винаги в такива паркинги има стълби. Трябва да преминем... Ох, oh, шит! Стрелнах без да искам! Никич, бързо! Чуха ни! Дай да вземем позиции. Внимай, защото идват те скамази. Оп, един е приключи. Найс. Ти ги пуцаш с автоматката. Нали? Да. Снайпер райфл. Добре. Закширам тук до старата. Пъди се, майко мила, какъв е този зал, бе, човек? Кажи, когато има място да се шмугнем до ето тази жълта кола. Да познем за прикрити. Бре, то колко път трябва го цел, за да умре, бе? Не умря. Добре, аз ще гледам от тук. Ще ни пръснах. Някой да не се сникне. При нас. Добре. Може да минем до жълта кола. Давай. Ще се прикрием от тук. Дали съм с снайпер? А, не мога мина от тебе! Окей. Okay. Кеширай се. Кеширах се. Виждам ги. Добре. Почвам. Оцелих доста от тях. Аз ще кажа, ако трябва да клекваш. Сега пърде заредя. Майко ми, те са навсякъде, бе, човек. Окей, okay. И той го разчисти. Да, са супер корави, баси корейците. Добре. Май ги разчистихме. Дай да адвансваме, ела до жълтата кола, ти къде е всъщност? Ела да се прикрием за тази джипара, ето тук. О, не има още. Оу, шит. Оп, главица набих на деня. Трябва да адвансваме. Добре. Тук се прикрих преди на джипас. Добре. Майко ми, ме тежко ме обстрелват. О, не, това не е, лошо, не е добро прикритие, аз съм на малко. Определено. И аз така. Изтеглям се аз. Давай, изтегляй се. Holy moly, защо има толкова много корейшън тук? Аз ще хвърля една граната. Леко само, с курумата да не... Добре,
Добре. Май отрепах няколко. Не знам, не съм сигурен. Сега ще ги скопвам малко с големия снайпер. Добре, аха, видях я къде е курумата. И един корейшен я пази. Айде, покажи си главичката. Айде. Къде аз не ги виждам? Точно до въпросната курума. О, човек, много са там. Трябва да измислим нещо как да адвансваме. Добре. Ела, той бързо, бързо. Дай да редже на малка кръв. И се качваме в етажа жълтата кола. Или всъщност имам по-добра идея. Дай да се върнем назад. Да взем моята кола. И оттам директно да ги ръчнем. Как ти звучи това като план? Това разликата да ще вземем твоето кола или тази тук. Защото виж, тук трябва... Да, всъщност. Дай да вземем ета, жълтата. Кто? Дай да разчистим малко корейшен и meanwhile. Това го... Взял пръснах. Аз не съм на много кръв. Трябва внимаваме къде точно заставаме. Та има много. Добре, пръснах един. Давай, давай. Прикриваме и за други коли. Да, хитро, хитро. Главичка набих един. Давай. Колко ли са? Почвай. Добре. Май почти ги разчистихме. Такова в дясно има един. Двама. Да, ма че се да ги разчистя. Що не мога го оцеляме? Браво. Убих две глави. Давай, остана само един. Да сменим с джипа. Давай, давай. Направо може да вземем курумата. Добре, убих ги. Давай бързо. Айде на курумата. Айде, аз карам. Бързо! Зад нас! Ох. Бързо, бързо, бързо! Бързо! Холи моле! Бягай, добре. Бягай! Взехме, бе! Да, това е сравнително бързо, холи моле! Добре! Тя май трябва да ги избиваме. Да, да, не дай все още. Дай ги разчистим те, да не преследват. Сега е много по-добре. О! Това не ми харесва. Не ми харесва въобще. Добре. Тръгвам към фабриката на Лестър. Защо не аз се занимавам с тя. Бягай, бягай. На мост трябва мазо. Майко ми, да. Май не можем. Ще опитам да ми избягам. Добре, ще опитам да бия драйвера, но не мога стрелям отзад точно. Аз мога. Майко ми е! Побих шофьора на една такова. Пълно меле. Да, и аз убих един. Май трябва да ги разчистим всичките, не съм сигурен. Добре. Още един шифър приключих. Добре, в коса блъскам в някакъв автобус. Добре, давай ти ги стреляй аз. Ще карам. Ама е, това е по-оферта ти, ама вече не мога да сменим, защото ти си с Узи. Мхм. Ооо, кабинките човек, с къде се разлетяха. Дай да ги разчистим. Ще се сменим аз да карам, че ти Сузи. Дай, разчистихме и всичките. Отново се срещаме, Лестър. Кефтестър. Какъв е? Хамстър. Полен хамстър. Аха. View change. Mm-hmm. Нещо. Да. Аз стана 60 на 40. Катовицата. Hmm? 60 на 40 се стана Катовицата. Seems like... Okay, Изискинс. Изискинс. Like I said, it is your first time, so don't expect too much. There are wild...
insane, mind-blowing orgies in your future. Това е това. We all gotta start somewhere. Good luck. Айде. Аха. Аха, значи... Аз съм драйвера. Аз съм дрилъра. О, вече си избирам облекло. Да, да, да. Вече трябва да си изберем облекло. Добре. Мейнтънс да го сложим, ей така. О, виж! Скамази! Айде! Да секюрити. Какви маски? Да, има някакво маски. Аз си оставям се и тая. Готови сме за скамази, мама ми. Ето ще идем с сакчетата, да секюрити, отиваме. Професионал. О, с тежки автомати и работи. Къде трябва да е нашата кола? А, трябва да отидем до фабриката на Лестър. Те ни са ни подготвили колата, представяме си струва. Доп. Аз ти предлагам да направим една кратка рекламна полза и да отидем до фабриката на Лестър. Окей, вече сме до фабриката на Лестър и е време да вземем каромата. Никич, той си шофьор. Аз съм. Давай. Ще кажа се спрели колко готина, Батмобил. Абсолютно. И то матова, о, перфектна е. Те се е поправи. Да, да, доста по-добре от както я оставихме. Добре. Ние доставихме леко разгубена в насипно състояние. Сега отиваме при Флика банк. О, аз през това време... О, и аз хаквам сега. Да, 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 да виж колко е яко. О, човек с нова яко. Ето го. Штоинг. От доста бързо така? Штоинг. Та карума. Да, да, определено е от по-бързите кули. Тя е спорта модел. Бронирана, перфектно. За да можем все пак да избягаме, нали? Мхм. Перфектната колица. Штоинг. Първия съркет е готов. Сега стана време за втория. Още два имаш, може би. Да, толкова са. А, фак, блъснах се. Бъде, рестарт. Още 2 км. Найс. Аз съм на половината на втория съркет. Ей, пак се блъснах, мамка му! Трябва внимаш. Да. Това е трики. Трики, трики, трики. Опс. Добре. Минахме много елегантно. Предвид ситуацията, която беше. Какво се случи? Подскочихме от един байер. Добре, втория съркит е готов. На третия съм. Добре. Ууу, това е ревърс, окей. Това е трик. Добре, стигнахме. Концентрирам се. И сега съм готов. Взимам дрибъра. Ти си дрибърчето. Тук. Тук скарани си, че не сме хакнали още. Така ли? Аз съм готов. Штоинг! Готов. Хакерион е, той е готов. Пише, ще трябва да чакаме хак да бъде готов. Готов ли? Circuit breaker, да. Лицето на това Лестър се появява от нищата. System hacked! Готов. Протокол downloaded. Айде. Трябва да караш... Айде. Ето тук. Аха. Само че не спрях оптимално. Нещо, пак е добре. Оп! Добре. Сейф се отключи сами чак. Штоинг! Айде. Как се слага маска? Аха, GG. Аз тук ли трябва да чакам? Да. Тук трябва да чакаш, най-вероятно. Айде, ти си. Стискам палци. Аха. Добре, взех дрелката. И сега е време за пробиване. Дай. Айде. Или друга вена тази довлеза те прикривам и да знам. Оп. Не ми се вярва, че трябва сам да го правиш. А, мисля, че трябва да чакаш навън. Я всъщност села при мен. Прав си. Добре, трябва да пада самата дрелка да ни прегрее.
Добре, аз ще прикривам тука. Махна ли камерите? А, не, не съм. Напиши, че ще излучваме на полицията иначе. Не знам. Не направих това. Аз го направих. Найс. Добре, това се пробива супер трудно. Holy moly. Не трябва да прегрява самата дрелка. Трябва да ги изтряскам да стрелям около свидетелите, за да не хитнат алармата. Добре, бе, не ми се карай, бе. Смотан Лестър, такъв хамстър. Айде, готово. Отключи го. Да, аз ги стряскам тия тука. Дай. Да не пипат алармата. Добре, че влезах, щехме да заминем. Открадна го. Holy moly. Добре, айде. Давай, към карумата. Бързо. Ууу, the police is here. Давай, газ. Добре, трябва да избягаме до пикъп поинта, който се намира тук до някакъв мост. Давай, тук си само направо. Добре, все пак имаме най-добрия шофьор. Ооо, човекс. Блокади. Ооо, найс. Не съм the best driver in the galaxy. Как ги джукна. О, по-още една блокада. Кога си организирали те, бе? Елегантно пък преминаваме. Толкова да сме се забавили, да. Определено елегантно. Още една блокада има. Защото ние взривихме камерите в началото. Да, може би това трябваше да направим. Ми, нямам избор, тук ще трябва да... Оооо! Видя ли как го пръсна това? Холи моля. Да, да. Губицата остана на мусекица. Да, да, да. Сега на къде? На моста, виждаш хеликоптера? Той трябва да ни вземе. Трябва да караш под самия хеликоптер. Easy skins. Давай. Аре. Айде, взимай ни. А, уу. Като по филмите, нали? Тежка скамазня. И си изнасяме. Абсолютно. Елегантно. Елегантен скамаз. Това е то. Да, си става елегант. Уу. Лестерионе. Ето ти нещото, Лестерионе. Взимай, батка. Скаме си парите. Подай парите там. О, човек, знаеш как си простреля в гърба. Оле, моле. Тежко кръст. Това е третия плещен. Направо пръснат. Аха. Супер. Хай спас. Money, money in the bank. Айде. Here comes the money. Штоинкс. 11500 получих аз. А, не, 115 000. Това ти е потенциалното. Да, да. Аз взех 46 000. Найс. И трябва да получим някакъв бонус. Май. О, взехме бонус, защото го направихме под 6. Никой не се убили. Найс. Елит чалендж направихме. Охо! Перфекшън! 146 000. Супер. Взех аз ти 100, 100 и колко? 200. Ей, сега ще видя. Вдигнах ранг. И аз. И... Нека ми колко ще ми даде. Май ми даде 69 000, не съм сигурен. Айде, на здраве! Айде, на здраве! Виж какво пием, пием пизвасер. А, така. Пизвасер. Пизвасер. Е, това е текилалала. Текилалала. Ето го нашия първи хайс, дами и господа. Много добре. Перфектно изпълнение. Перфектен скамаз. И аз сега да видя колко съм получил. 69 000 съм получил аз. Аз ги слагам директно в банкейшена. Аз ги слагам в банкейшена също. Е така штоинг. Штоинговица. Бум. Това е то. 70 000 easy money. След първите кинти мисля, че се чувстваме много добре с новото ни моторче. Пегаси. Перфектно е. 300 хилки в джоба. Какво ти трябва повече? Това е то. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод. Оп, чакай, на къде отивам? Моя трябва да се разходим. Някъде. Ой! Тръгваш, бе. Ей!
Да. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона. Също така прегледайте канала на Никича. Квиза не е полицай тук. Това е задната сцена, случват разни скамази. Да. Ами, хитнете бутончето за лайк и това кръгче на Файс. Абонирайте се на канала и ще видим отново в следващия епизод. Чао! Чао!